Казвам се Димитър Валев. Аз съм един от основателите на клуба Троен Фокс. Искам да благодаря специално на всичките мои подвижници, благодаря на които успяхме да постигнем това прекрасно състезание. Поне на наша мечта да от 3 години се борим за това нещо и накрая го постигнахме. Троен Фокс получихме лиценз, което е много важно за нас. И от до година очакваме да направим състезания и за големи. Хубавото е, че успяхме днес да направим страхотен празник. Децата са супер щастливи, времето беше с нас. Просто всички са кефа е на макс.